Преминаваме към нашата тема в студиото. Инвеститорите в бизнес имоти в Европа възприемат по-агресивна стратегия. Градските логистични имоти са основен приоритет всъщност на пазарните участници. Дали всъщност тази тенденция е такава? Ще продължи ли тя? И как биха изглеждали пазарите след ескалацията на напрежението в Израел? В студиото ни е Георги Киров, директор капиталови пазари към Colliers, за да коментираме темата. Здравейте! Здравейте! Добре дошли в нашето студио. Както коментираме цяла седмица, всъщност сериозния военен конфликт, ескалацията на напрежението в Израел. Да видим как стои ситуацията от гледна точка на пазарите за Близкия изток. Какво смятате вие? Още смятаме, че е прекалено рано да видим ефекта на това, което се случва в тази част. Единственото, което знаем, е, че специално Израел е прекалено скъп пазар и което вече виждаме няколко дена след началото, че води до така изчакване от израелски инвеститори, които са инвеститори извън техния регион в Европа, включая и в България. Как подобни геополитически ситуации, напрежения оказват ефект на пазарите по традиция? Ами, недвижимост е, като бизнес е много сходен на всякакви други подобни бизнеси. Тоест, резултатът обикновено е бездействие, изчакване в някакъв момент, ако конфликтът е по-остър, оттегляне в локации, които всъщност са по-малко или не засегнати от такива конфликти. Всъщност наистина предстои да видим как ще се развие и конфликта, и разбира се в последствие настроенията на пазарните участници. Да разгледаме сега с вас настроенията в Европа и по-специално стратегиите, които вземат инвеститорите в бизнес имоти. С какво се характеризират те на този етап? В Европа вече имаме цял период над година, в който има високи лихви, които афектират директно инвестирането в недвижимости. Инвеститорите всъщност правят марш между лихва и възвръщаемост на самия проект, и когато лихвата е прекалено висока, възвръщаемостта диктувана от цената не може да се покачи. Всъщност това води до бездействие и повечето инвеститори всъщност изчакват по-добри цени. Миналата седмица имаше Експо Реал, което е най-голямото изложение в Европа, в Мюнхен, което всъщност така противно на моите лични очаквания, инвеститорите не бяха стресирани от това, което се случва, от високи лихви, от спадащи обеми, които са на 50% от миналата година. А по-скоро посланието беше: искаме по-ниски цени, на тези цени всъщност не може да продължим напред. Какво означава една по-агресивна, както анонсирах в началото, стратегия на подобен пазар? Какъв е ефекта от подобна стратегия? Специално за логистика, там е малко по-дългосрочна игра. От тая гледна точка, че има няколко фундамента, които се движат в паралел, които всъщност допринасят за по-високо търсене. От една страна, дигитализацията, онлайн покупките, те имат нужда от обслужване, от складове, от дори включая леки производства, които в Европейски съюз да правят продукт, който е сглобен поне тук. От друга страна, тренда за те наречения nearshoring, т.е. производства, които са в далечна Азия, които всъщност по геополитически причини се оттеглят, те си търсят всъщност своето производство и логистика тук. Така че тези два тренда дългосрочно ще подпомагат тази индустрия, респективно инвеститорите от сега виждат, че това е дългосрочен тренд и имат интерес. По отношение специално на България, запазват ли се тенденциите, които наблюдаваме по отношение на поведението на пазарните участници, което досега обсъждахме за Европа? Всъщност България изглежда, че си живеем в някакъв наш си балон-реалност. И това главно е подтикнато от това, че в България всъщност задлъжнялостта на фирмите и населението е значително по-ниска от средното за Европейски съюз. Например, на населението в България задлъжнялостта е 15 пъти по-ниска от Германия. От тая гледна точка, всъщност
банките виждат, че няма съществен риск, респективно имат супер много депозити и лихвите, които дават на купувачите на недвижимости, са значително по-ниски от тези в останалите членки на Европейски съюз. Дори когато си говоря с колеги от Централна Европа и от Западна Европа, те не могат да повярват, че тук физическо лице може да вземе кредит на 3%. За региона, специално на Централна и Източна Европа, кои са ключовите страни по отношение на инвестиции в бизнес имоти и кои са ключовите сделки, които всъщност последния път, когато бяхте в нашето студио, не ни остана време да коментираме? Всъщност Централна и Източна Европа, основните пазари там са Полша, която прави поне 50% от общия обем от Централна и Източна Европа, след това Чехия, Унгария и Румъния. Това са водещите пазари. Полша е изключително международен пазар. Там има инвеститори общо взето от цяла Европа. И всъщност те са много афектирани. Т.е. там поведението е много сходно на това, което казах. Има едно изчакване за по-добри цени. Тук бих отворил една скоба. Инвеститорите, които изчакват, всъщност не могат да го правят до безкрай, защото те също са бизнес, който има капацитет, има разходи и всъщност се изхранват от транзакции, от управление на инвестиции. Така че всъщност търси се по-ниска цена, но също се търсят и ниши, които под някаква форма не са толкова много засегнати от това, което си говорим. Като трендове, например, покупка на дейта центрове или пък студентски общежития или пък жилища, които са отдадени под наем на физически лица. Това са нищите, които в момента всъщност имат някаква форма на подем. Къде виждате ключовите сегменти по отношение на европейския пазар и това релевантно ли е и, разбира се, за българския? В основните икономики в Европейски съюз, Франция, Германия, Великобритания, като бивша членка също я разглеждаме като важен пазар. Офисите в момента са вид имот, който под някаква форма се остава да се види какво ще се получи, тъй като все още в пазара офис има ефекта COVID и как точно той ще се отрази. Да, много елементи в офисния пазар вече са отработени с работа от вкъщи, с това, че фирмите си правят гъвкави пространства, които трябва да на едно бюро да има двама души, които се разминават в един ден. Единият е на работил вкъщи, другия в офиса и обратно. Но все пак чисто статистически офисните площи в основните градове в Европа показват по-високи проценти на заетост, което плаши инвеститорите. Така че офисите в момента са оставени леко на страна, за да видим докъде ще се достигне. Търговията под някаква форма е интересна, но тук е под въпрос потреблението и инфлацията, която хем подпомага в един момент, но когато цените станат прекалено високи и стопира консуматор от повече покупки, което афектира и недвижимостта. Логистиката изпъква като нещо, което върви доста добре в момента. Засегнахте въпроса за инфлацията, ефектите от тази инфлация. Какви по традиция са пораженията, които подобни икономически ситуации дават върху пазара? Инфлацията много зависи каква ще бъде, в какъв точно размер. Тя е полезна, за да, когато е в много малък размер, за да има някакво развитие на икономиката, т.е. нулева инфлация и дефлация под някаква форма не са добра новина. Но когато е двуцифрена, това по-скоро е лоша новина и се пренася в недвижимости. И всъщност, чисто икономически, когато цените се покачват и бизнесите могат да си го позволят и респективно да плащат по-високи заплати, това под някаква форма се уравновесява. Но когато се задържи една инфлация на много високо ниво, всъщност цялото уравнение се чупи някъде. Някак си изглежда като схема на Понзи, който е влязъл до някакъв момент, се чувства добре и в момента, в който инфлацията започва да нараства още повече и всъщност не могат да се плащат по-високи заплати и всъщност активността спада, тогава всъщност започва да става проблем. Не мисля, че сме в този етап в момента.
Но общо взето инвеститорското общество е притеснено. Гледа и наблюдава всъщност какво ще се получи. Както и доста други ключови пазари. Всъщност, наистина инфлацията се оказва ключов ефект и изобщо ключови данни за пазара. Да погледнем сега пропастта между очакванията на купувачите и ситуацията с поведението на хората, които предлагат всъщност бизнес имоти. Има ли такава пропаст? Колко дълбока е тя и може ли да се постигне баланс в това отношение? От началото на периода на високи лихви, всъщност има в основните пазари предвижване на възвръщаемостта от процент, може би процент и четвърт нагоре. Т.е. тази възвръщаемост, като се качва, цените падат. Т.е. има, може да се каже смело, че има в основните пазари намаление на цените. В България не го виждаме. Отново динамиката тук е много различна. Както стоим днес, бих казал, че определено има дупка между търсене и предлагане в това всяка страна какво мисли за цената. Може би тя варира между 0,5% и 1%, което ако има и разлика в наймите, може да доведе до милиони в определена транзакция или в голям процент между търсене и предлагане на конкретна транзакция. Така че тези, които подготвят капитал, имат наличен да купуват по-скоро, изчакват малко, за да могат да купят на цена, която ще се чувстват защитени, която ще сметнат, че е по-близко до дъното. Това не се е случило все още. Как тази координация на именно тези взаимоотношения ще окаже ефект на нивото на сделките, на тяхната стойност? Ами, логично, цените в основните пазари са спаднали. Споменах покачване на възвръщаемост, което е спад на цената. Наши колеги цитират, че има спад от началото на периода на високи лихви от ранга на 20-30% според за коя ниша става въпрос и да речем дали е Франция или Германия. Тоест има корекция, но купувачите не са доволни, защото виждат, че сегмента има прекалено много проблеми, че всъщност ако купят точно сега, всъщност това може да се окаже утре висока цена. Кои са основните предизвикателства в този ред на мисли? Давам един пример. Чисто от инвеститорска гледна точка за щатите, например, се очаква да има така по-голям процент необслужвани кредити, които са свързани с офисни сгради. Което би довело до придобиване на по-ниска стойност, тъй като, знаете, в такъв много развит пазар банките предпочитат, когато действително не могат да се справят с кредита, те да го продадат. Това ще отвори врата за едни по-ниски цени. Ако някой днеска купи на цена, която общо взето изглежда окей, следващата година в щатите има кредити с матуритет, включая 24-та и 25-та, те са две години, които се очаква да има такива матуритети. Всъщност може да има още по-дълбоко спадане на цените. И за това е това изчакване да видят докъде ще се получи цената. Нещо, което в България ни е изключително трудно да го усетим, тъй като динамиката е много различна. Това е едното и другото е. Тук нямаме огромни различия, например, между много хубав актив с, да речем, хубава офисна сграда, която да е на изключително по-висок наем от сграда, която е средно добра. Тоест цените са много, поради това, че не сме голям пазар, не много ликвиден, много хубав актив, няма много голяма премия от това, че е много хубав. Като заговорихме за българския пазар, кои са основните тенденции, които наблюдаваме в момента и които движат всъщност сегмента? В момента има доста сериозен интерес за строежи в жилищно. Във всеки случай има търсене за логистика, респективно има проекти, които ще излязат. Има те наречените ритейл паркове, които в момента са тръгнали из цялата държава. Има инвеститорски интерес в градове до 20 000 души. Т.е. това е някаква ново за нашия пазар. Докато преди години ги виждахме само в четирите най-големи града, сега общо взето има инвеститорски интерес в цялата държава. Как мислите ще се развие ситуацията спрямо ритейл парковете? Наистина доста засилен интерес се наблюдава в това отношение. Те се строят доста бързо, тъй като на практика говорим за метални сгради.
И това значи, че ще има евентуално много бързо насищане. Тоест там стратегията е по-скоростно намиране на поземни имоти, които са смислени, които няма конкурентни обекти в града и респективно за вземане на някаква позиция. Това е процес, който върви вече втора-трета година. Има около 5-6 компании, които са доста добре позиционирани. Моето лично мнение е, че е въпрос на 2-3 години този сегмент да достигне матуритет и да се насити. Какво е мнението на самите бизнеси по отношение на инвазията на ритейл парковете? Ами, те под някаква форма, ако говорим бизнеси широко, всички бизнеси са работодатели. Тоест, това е улеснение за служители. Това значи по-малка логистика, защото всъщност търговията идва и до малките места и хората могат по-удобно да пазаруват определени неща. Така че по-скоро и като цяло това значи по-висока бизнес активност, повече логистика и какво ли още не. Добра новина като цяло. Споменахте в хода на разговора ефектите, които COVID оказа върху пазара с бизнес имоти, върху инвестициите, върху цените. Наблюдаваме ли с днешна дата възстановяване или все още се усеща ефекта COVID? В София, който е най-големия ни офисен пазар, всъщност имаме нещо, което е почти уникално за Европа. Голяма столица, официална статистика 1,5 милиона души, а всъщност времето ни за придвижване в час пик е около 25 минути. Нещо, което ако отидете дори в други градове в Централна Европа, да не говорим Франция, Германия, почти никъде няма град, който е толкова голям, в който служител да се придвижи за 20-30 минути. Общо взето в другите градове говорим за същото време по две. Какво значи това? Че всъщност един служител, ако има дилемата дали да работи от вкъщи, когато е само 20 минути, тази дилема доста по-намаля. И тук всъщност има доста по-голям процент от присъстващи хора в офисните сгради. И това е първият фундамент. Вторият е, че откак COVID стартира, ние влязахме в този момент с този пазар с 500 000 квадрата в строеж в офиси. От общо предлагане 2,5, това е очевидно голям процент. Но през тези 3 години, които течеше COVID, всъщност доставяхме нови сгради, които излизаха, които всъщност имат отлична запълняемост. Но през това време никакви нови проекти не са стартирани от тези, които бяха наречени 2019 и 20. Така че като няма ново предлагане, под някаква форма се балансира. И това се доказва също от статистиката на незаети площи. По-миналата година беше 16%, което е пик от ефекта COVID. В момента 11%, т.е. имаме намаляване на празните площи. Съвсем накратко, какви са очакванията ви за пазара до края на годината и за следващата? Специално за България очаквам да не усетим нищо от това, което се случва, тъй като тук имаме една инерция, свързана с местна динамика. В Европа и Централна Европа и Западна Европа мисля, че ще е нещо сходно. Обикновено последно тримесечие е доста силно. Има инвестиционни обеми, които са наполовина от предните години, но може да се изненадаме последните 2 месеца да изглежда една идея по-добре. Много ви благодаря за този разговор и за вашето участие.